Kessel ist denn noch? Кажи сега за Етера, какво сме правили, какво правили. Етера е един от най-трудните комплекси, които има нашата страна. Той е на доста години вече. През 2019 година, по времето на правителството на ГЕРБ, спечелихме като община един изключително важен проект, който е кооперативна програма на региона в растеж. Проектът е на стойност близо 10 милиона, включва изключително много подобекти, които са предмет на реставрация, консервация и, разбира се, нови елементи, които ще обогатят туристическия и културен продукт, който се създава тук. Музеят е изключително популярен не само в страната, но и в чужбина, и се радваме много награди. И най-вече голям интерес както от български посетители, така и от чужбинци. Към настоящия момент за тази година това е посетено от повече от 120 000 души, въпреки предизвикателствата, които всички знаем, че имаме. Иначе посещенията, които сме регистрирали до този момент от създаването му, са наближаващи 15 милиона. Разбира се, всичко е прекрасно, ако нямахме и кризата, в която, за съжаление, попаднахме. Те са множество кризи, но трябва да кажа, че за да изпълним този проект качествено и в срок, ние трябва да получим подкрепа за компенсация на инфлационните индекси. За съжаление, никой не ни обръща внимание, най-вече през миналата година, когато и продължава, за съжаление, мълчанието до сега, когато за първо период, в който знаете, че цените станаха изключително високи, а в строителството те са и много важни, за да може един обект като този да бъде приключен с качество и в срок. Да не говорим, че това е обект с национално културно значение и изисква много внимание и прецизност и към материалите, и към детайла. И затова се надявам, че здравия разум ще надделее и ще направим така, че това, което сме започнали с много труд и с много внимание и любов, да може да бъде завършено и да надгради всичко, което в годините е било създадено, опазено, съхранено. Това е само един от проектите, които изпълняваме. Имаме още няколко, които са свързани с културни обекти и които са, за съжаление, в такава трудна ситуация, благодарение на множеството кризи, липсата на внимание, отношение и, според мен, и неразбиране на проблематиката на местната власт от страна на управляващите. Това мога да кажа в резюме. Иначе ние работим въпреки всички трудности, но не с това темпо, което трябва и с предизвикателства, които вероятно ще ни бъде трудно сами да преодолеем. Само този е 10 милиона, останалите са за още 12 милиона. Само ще се изградят. Какъв недостиг се формира следствие? По-високите цени на материалите, следствие инфлацията? Недостигът, който получаваме от фирмите изпълнители, е между 15 и 20%, даже и над 20%, защото различните материали имат различни изменения в стойностите. И тук не калкулираме промяна в минимална работна, заплата и всички съпътстващи разходи, свързани пряко с горива. Така че средно претегляме, мисля, че ако има подкрепа, вече има една методика, която се обсъжда. Не знам дали обаче ще има финансов ресурс. Това би могло да до някъде да спаси реализацията на тези проекти, които, между другото, трябваше да приключат до края на тази година, но това е невъзможно. А методиката не решава проблема, защото методиката трябва да има пари. Точно това е важно. А тук всяко строителство е много трудно, защото местенето на всеки камък се съгласува. С Минкана, с няколко институции. Това се бая камък. Доста и доста сгради, които са предмет на съоръжението. Само
че реалното строителство е това. Започваш документацията, проектираш, осигуряваш финансиране и почваме да строиш. Защото другите обекти, за които слушаме, аз мислях първоначално, че е филм, освен време, по-скоро и проекция на анимационен сериал. Ще строим 5 моста на Дунав, романците не знаят. Ще строим 5 моста на Дунав. Аз казвам... Казали ви, че има официален отговор на техното министерство на транспорта, че... След какво ви казват, Министерството на транспорта на Румъния. Това бе, мисля, че са го запитали официално. Външно финансирани проекти няма информация, взаимно, разумение, между представители на Румънското и Българското министерство на транспорта. И нагло лъжа. 5 моста, 4 магистрали, 3 тунела. Аз прекъс тунела на Шипка, който те живи година на Дунава. През Велико Търново Русе. И това спря. Бяха и хем. И лъгаха народа 2 години, че строят мостове. Ние сме построили един мост на Видин. Втори мост най-вероятно може да има след години толкова при Силиса. Политиката на Румъния е да си кара цяла Констанца на пристанище. Така че някога, ако стане тая връзка север-юг по магистрала Черно море, тогава ще има и мост, поред мен. По-трагичната част от историята е, че видях, че някои от колегите се хвалят, че стартирали тунел по Чипка. А за по-паметливите само да спомена, че за малко да беше спрян, и ако не беше общността тук, в Габрово и другите общини, когато реагира и общините, и медиите, да беше спрян. Сега виждам, че някой се хвали с него, обект, който се занимаваме от 10 години. Стоят, впрочем, един голям обект не се прави за 2 години, прави се за 10. Докато се проектира, докато се осигури финансиране, докато се сключи споразумение. Еми, моста, тунела, обхода на Габрово, вече е факт. Така че ще продължим и нататък. И може да продължи тунела под Чипка. Не да. Може, той трябва да продължи, защото иначе трябва да връща на пари. А кога реално може да започне? Той реално трябваше да е започнал. Да, явно че не е започнал. Явно няма и да започне. Не, и ще ви обясня но... защо. Господин Ананиев до сега ми разказва за вчерашната емисия. И вие много услужливо си мълчите. Сякаш това не ви интересува. Вчера държавата задлъжня с още 5 милиарда. В евро. Лихвите под тях са колко бяха? Да съм точен. Ще плащаме допълнително лихви над... нормалните, които бихме ги платили, ако бяхме теглили заема в началото на годината, всяка година по 100 милиона лева трябва да плащаме допълнително ликви, които трябва да се плащат от българските граждани, естествено. Или за целия период на вчерашната емисия ще стане 1 милиард. Сиреч, това, което държавата ще работи, ще плаща лихви. А чувам, че и още 2 милиарда и 200 другата седмица искат да вземат. С една дума, ако върнете назад времето, в което предупреждавах, че Асен Василев, за да излъже, че има излишък бюджета, не тегли заем. Служебното правителство, това е капан за него. И те затова го теглят, защото нямат пари да си платят пенсиите. Нямат пари да си платят заплатите. За инфраструктурни проекти въобще не става въпрос. Ако ме разбирате. Кой разумен човек ще повярва на Асен Василев, че им е оставил излишък бюджета, като 15 дена след това теглят 5 милиарда лева. За да му плащат по 4,75% лихва на парите. Ние сме правили такива емисии за 0,3%, 0,4% лихва. А пред, и то в COVID-кризата го направихме, защото тогава трябваше да компенсираме бизнеса. 0,3%. Това на финансов език означава, че вчера пазарите са видели, че България вече е неплатежоспособна. България е в тежка криза. България се лашна по пътя на популизма. И затова ни набиха високите лихви, които ги плащаме ние. Всички ние години наред. Това е капан за всеко следващо правителство.
защото те вече отиваха на тавана на дълга. Това, което преди да си тръгнат, направиха с пенсиите, с всичко останало, което те наричат социална политика, ще доведе накрая до фалита 97. Означава ли това, че няма, т.е. това е наистина доста сериозно предизвикателство за следващото правителство? Следващото това, правителство, да има... майка му жална. Това мога да кажа за следващото правителство. И точно 10, преди 10 години вие в Габаво, а след това отидохте в Севлиево, тогава започна реалното решаване на проблема за водоснабдяването на Севлиево. 10 години наистина общината получаваше пари за подмяна на водопроводите. Сега остават и 9 милиона, които бяха викани от предишното правителство, но до този момент няма подписани договори общината, няма подписани споразумения. А те въобще не ви броят за живи. Е, добре, ма тези неща те трябва да се направят. Благодаря ви. Те трябва да се направят. Помните ли, когато правихме язовира на Габрово? Когато прехвърляхме водата към селата в Габрово, за да отиде надолу, за Севлиево да има. Сушите в Севлиево, не ги ли помните? Само че искам да ви кажа, благодарение на това, че тези 10 години се получаваха пари и беше направено... Ама получаваха се. Те вчера теглат заеми, за да ги изхарчат за неща, които ние не знаеме. Ама решение, тази година нямаше режим в Севлиево. И ги 9 милиона трябва още за да се завърши проект. Ами, що не две години не са ви го направили? Ами, аз това питам. Еми, затова на 2 октомври гласувайте и ще... Ето ви брутния вътрешен продукт и той вече е 2%. Вече е 2% държавата. Да ви го обясня ли с думи прости? При положение, че изкарваме 2,1 растеж, плащаме 4,75% лихви. Къде ще ни излезе сметка? И миналата седмица и Булгаргаз взе 800 милиона кредит. Нали? Държава в спирала на дългове. Които трябва да се връщат. Винаги по-високо от средния растеж на Европейския съюз. Ето, когато сме падали, сме били с по-малко падане от Европейския съюз. Така че, ето и инфлацията. Просто на графиките си личи чудовищна инфлация. Тя минава вече 20%. И ще продължи. Защото инфлация на всичко. Как ще решили тези въпроси? Тези проблеми, които ни поставят. Аз ще отговоря пак еднозначно. 12 години ние това не го позволихме. Във всичките наши правителства. Ние не обещаваме никога нещо, което не изпълняваме. В условията обаче, което правят в момента вследствие на Киро Ясен, стават подобни проекти, за които казват, невъзможни да се решат. Да, това е реалността. Поне за тунела по чипка и за решаване на водата. Тунела по чипка ще стане, защото той е и геостратегически проект. Има огромно значение да свържеме по-богатия юг с по-бедния север. Хемус е задължителна, за да може там връзката с Търново-Русе, да имаме Дунава и да имаме Черно море, пристанището на Варна. Тя е важна и за Габровският регион, защото от нея зависи... Естествено, че е важна. Да. И 9 милиона за водоснабдяването ни се грее в моря. Като върнеме 5 милиарда с 1 милиарда, защото те ще ги вземат другата седмица, ще станат близо 7-8 милиарда. Още никой от вас не разбра декември месец къде отиваха другите 9 милиарда. И като се напънеме с вас да върнеме тези 20 милиарда, тогава може да ме питате кога ще правим другото. Ние не лъжеме и не можем да обещаваме нещо, което всичко ще отива за погасяване на заем. Е това са ни причинили тези двамата. Ако искате, гласувайте пак за тях. След втори, ако тази политика продължи, вече от март-април нататъка, аз виждам Международния валутен фонд да дойде и да почне да управлява финансите. Което се е случвало. Което се е случвало, държавата така не се управлява. Популизма е хубаво нещо, да обещаваш е хубаво нещо, да раздаваш парите на данъкоплатците и за теб да не се вижда нищо. Защото ето сега тя казва 10 милиона, ще отием и ще видите какво се прави за 10 милиона. И 120 хиляди туристи са били тук. Търново отсреща е с най-много туристи в България. И като тият Търново ще дойдат и на Етъра, или Тетъра ще отият на Търново. Да видят Царевец, Трапезица.
за съжаление, див популизъм. Аз сега чух от сутринта, че почват да идват военни делегации от Швеция, от Полша, от еди къде си. Може би ще станем най-интересната държава с бойна авиация. F-16, от него Грипен или МиГ. Това е положението. Лично аз не съм оптимист за нищо, което може добро да се случи за България. Е, все пак ви трябва да кажете нещо оптимистично, защото трябва да има надежда. Единственото хората. Оптимистично е да сме живи и здрави. Господ да си ни пази. Това е оптимизъм. Това, което причиниха Киро и Асен на държавата, е тежко поправимо години наред с къртовски труд на всички българи. За съжаление, министъра на финансите, който сигурно случайно е попаднал на този пост в България, е най-некомпетентният и най-неадекватният управител на публичните финанси, които са сринати и ще е необходимо поне един управленски мандат, за да може да се върнем към стандартите, които се изискват от Европа, пакта за стабилност и растеж и нашите изисквания по закона за публичните финанси. През цялото време имаше пълна лъжа, включително и по този заем, който е закъснял и е на цена много по-висока от тази, която можеше да се постигне. Първоначално, в началото на годината, когато го посъветвахме да тегли заема, за да осигури на по-ниска цена публичните разходи, той се оправдаваше с войната в Украина. В същото време нашите партньори по Европейската комисия направиха едни много добри емисии на много по-ниска цена. Ако беше направено тогава и нашата емисия, щяхме с 2%, 2% и половина да бъде... Което е поне 300 цената, милиона. Ето ви и водата, и тунела, и всичко. Само от това. Когато дойде лятото или късна пролет и когато отново го подсетихме, че трябва да направи тази емисия, тогава пък се оправдаваше с излишък от 1,5 милиарда. Ма как излишък, бе? Те не платиха. Тогава не платиха, не помните ли? Имитираха кибератака в пощите. Сега ги разследват за това, защото нямаха фактически парите да платят пенсиите. Не помните ли какво беше преди 2 месеца с пенсионери? Не помните ли? Казвам ви, ние на всички избори сме отивали с настроение, че да, можем това, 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 казвам. Сега, вчера, като видях емисията и като разбрах, че още 2 милиарда и 200 другата седмица готват да вземат, вече от българските банки, при 5% лихва, най-елементарна фирма да отиде, ще вземе за 2%, 1,5% лихва. Вие представяте ли си за международните пазари България какво е? Една кървяща държава, която международните хиени я награбиха веднага. Ние, когато преди COVID-кризата, ни даваха пари на отрицателна лихва. Е така да им ги пазиме. Не намирате ли разлика? И те излизат и викат, даваме на пенсионерите. Вие хубаво давате. Но ние трябва да ги изкараме, за да ги дадете. Ако караме на заеми, до кога ще бъде така? По наше време бюджета беше винаги на излишък. Дори в най-тежките времена, когато беше COVID-кризата, имахме малък дефицит, който направихме всичко възможно, за да го свалиме с цел да влеземе в рамките на маастрийските критерии, защото наша основна интеграционна стъпка е влизането в еврозоната. При тези резултати за година предвиждат 11-12 милиарда дефицит без никакви нови политики. Без един капиталов ремонт, без един капиталов проект, тунел, магистрала, мост. Голямо нещо да кажат. Те това нямаше да е лошо да кажат. Теглиме 5 милиарда, ще правиме 7-ми реактор на Козлодуй. Добре, след 10 години, 15, ще почне да се изплаща, ще имаме енергиен баланс в пиковите часове. Правилно решение. А сега те ще тегват по 15 милиарда 3 години подред, без да създават нищо ново.
Ние, когато теглихме заеми, за да покриваме стари задължения към заемите. А те сега теглят заеми, за да покриват текущи разходи, които ще тежат по-късно и на другите правителства след тях. Течни разходи. Да. Дългова спирал. Аз ви благодаря. Имам още много въпроси. Ми, да. Обаче си казвам да ги направим след изборите. Ама не, наистина. И то с вас. Едно интервю имам с вас. Мисля, че беше 2015. И от коя медия сте? От Габрово съм. Габрово. Само знам, че на колегата съм му обещал. Е, сега даже нека е Сенка, ако намериш. Да, но сега съм, обаче сега съм отговоря. Главен редактор на вестник Русица, така че... Ма пак ще ви отговоря, но и на трети ще ви отговоря същото. Да. В момента, ако народа има инстинкт и усет, трябва да разбере, че му се е случило нещо много лошо, да изиска от политиците стабилна програма за следващите 2-3 години, как да ни извади от кризата. От всички политици. Тогава няма никакво значение кой кого харесва. Кой говори за програма? Говори за свинско за зели. Понеже... Той ти обяснява свинското за зели. Делян Добре, понеже от... си го харесва Сен Василев от едно време, чакай да кажа, сметнал 250 000 тона свинско, черен пипер, олио, взел рецептурен справочник и е сметнал колко ви е ощетил всеки българин. Абе, те не постно зеле. Те на скраб, как се кажа, тавичката ще дадат. Не манджа вътре. Тавичка няма да имате. Това е в момента. Банките ще вземат и тавичката накрая. Да. Тихна радичката, гласувам за тебе. На вас имаме пътища, но сега напоследък пътища са убийствени. Убийствени. Еми, аз тръгнах с представата за старите пътища и закъснах с половин час. Да. Това мога ти кажа. Добър ден. В най-хубавия, най-интересния музей. Еми... най-богато посещавания. От ученици идваме тук. Музей на повече от 50 години. А? Този музей е създаден 64-та година. И скоро ще прави 60 години. Има много международни награди, членува в много международни структури и е, може би, един от най-така интересните в България. Като малък не сте ли въводили тук? Не и като малък, и като средно голям, и като голям, и като възрастен, и сега, като пенсионер идва. Поне 10 пъти съм идвал. Добре. Аз откакто съм била... Както се пее песента, от манички до големи. Добре. Сме в Еда. Всичко това е с два метода се гради. Или се пренася, или се гради наново. Обаче в България градежите са повече от камък и тухла и затова по-скоро се гради наново. Ама затова пък е вечно. Така е. Това камък ще изкара верно още 2000-3000 години и повече. Ще покажа една пренесена сграда. Това е работилница за ножове, която е тук в района на Габрово. Е много популярен, той е занаят. И Габрово е една от международните столици на ножовете. Добър ден! И това е хубаво на този музей. Едно време имаше надпис най-големия нож за нашия вож. Сега може ли е тук? И най-голямото паве за нашото БКП. Е тук да ви покажем. В каменоломната. Ето, тук са номерирани така, както са след това ги развалили и тук наново са ги монтирали. И това е единствената, която е пренесена, защото е градена от дърво и от кирпич. А иначе имаме 17 съоръжения, 17 занаятчийски работилници и 10 съоръжения за движване от сега, на които сега им правим... Томи, ети павец. Това е само... Пада водна електрическа централа. Само вец. Само не минава през ток, директно механична сила. Това е тепавица. Сега ще я направим да... Те вече не знаят по-съвременните хора, твоите павици. Това е тепавица, така е. Как да ги? Това е водна.
единица караджейка. Караджейка, защото черно изкарва брашното. Там е... Това е типично тук за района. Тези студови, искате ли да го видите? Кое? Много интересно, да ви покажат как се карат. Не, ама аз съм ги гледал са. Дай... Аз исках да видя какво ново правите. Е, това е ново реставрирано. А, това го реставрират. Да. Всичко са тези карти са сменени сега по този срок. Доста е сложна тая реконструкция, включително и е тази покривната част. Да питаме майстора дали е доволен. Искам да разбера, добър ден. Дали е доволен. Добър ден, добре дошли. А тук какво правиш? Е, това е за свинско със зеле след това да го слагат. И не могат да ти спрат тока. Тока не могат да го спрат. Да ме потраве, да ме живи здрави, да съм жива здрава, да спечели. На 86 години съм. Та млада жена, бе. Благодаря ти. Благодаря ти много, значи. Да стигнеш младите години да ти заминеш. Четири правонука съм отгледа, шест отгледаш. Дай Боже. Аз реконструира и ще стане многофункционален център за изложби, за работа с различни публики. Преди беше администрация, сега ще се превърне с достъп за публиката и е доста интересен проект за реконструкцията му. Това? Да, това е, той е прототип на кръстник Колчов хан, в който е бил в центъра някъде около на Габрово и там на времето дори и Левски е влизал в този хан. Абе, като видеха Томислав Дончев и почнаха да метат. И си метат през цялото време. През цялото ли метат? Е, хубаво да. И ще да казвам. Сега ще минем по занайчийската чершия, където има 17 работилници, в които има майстори, които показват различни видове занаяти. Една част са назначени към музея, една част са наематели. Ако може. Ще пием ли кафе на пясък? Къде има? Е, тук на чаршията. На чаршията? Да. Ани, имаме специален подарък за господин Борисов да го вземеш и да, да го даде. А, сега искам да ви помоля. Е, тук ще се качим и ще отидем в етая Саковата къща. Тя е била на една фамилия, която е един от нейните членове опълченец. Е уникална с това, че има много прозорци, няма на друго място. И вътре искам, имаме една специална книга за гости на музея, да се разпишете вътре в нея. Ще се разпишеме, като го завършите. Дай да върнем надолу. Добре. Ще го... Ама обещавате ли, че ще дойдете като го завършим? Ми... Да си търся обещанието после. Не са в рамките на комплекса, защото към метъра като комплекс има и едно училище, което е било преди за квартала, което сега се превръща в място, в което ще има работилници за реставрация на дървени изделия и също така и резидентски център и се възстановяват едни тежки